Няма да избегнем и някакви актуални теми, които са в момента свързани с медиен интерес. Така ще започнем с презентацията, която сме представили на вашето внимание. Тази презентация ние ще качим на страницата, веднага след пресконференцията, така че вие ще я имате в пълния ти обем. Започваме с основните приоритети. Само ги маркирам. Устойчиво конкурентоспособен пазар, ориентирано земеделие. Само секунда да представя, тук са трима от съместниците, господин Димитров, госпожа Кръстева, госпожа Василева, началника на кабинета господин Царчев, заместник директора на БАБХ госпожа Янковска, директор на фонд земеделие господин Живков и господин Гогов на изпълнителната агенция по горите. Така че ще можем да говорим на вашите въпроси. Продължавам с приоритетите. Маркирам ги устойчиво и конкурентоспособно пазарно ориентирано земеделие, стабилно развитие на хранителния сектор, устойчиво и многофункционално управление на горите, развитие на сектор рибарство и аквакултури и, разбира се, общата селскостопанска политика след 2020 година. Приоритетите са развити в 24 цели и в 65 мярки. На какво бихме искали да акцентираме? Една от основните теми, която вълнува както българската земеделска общност, така и цялата европейска и не само, но и всички граждани и потребители на земеделски стоки и продукти, разбира се и преработени, това е новата обща селскостопанска политика, която в момента се разработва в процес на дискусия за периода новия програмен период след 2020 година. Ние започнахме дискусиите с бранша още през месец май. Ние сме в течение, продължихме ги през юли и през август месец. Последната среща направихме отново с асоциациите, които организирани от господин Варванов, Асоциация на земеделски производители. Те представиха пред нас вече коментираните помежду им мнения за основни приоритети. И разбира се, ние ще продължим с една среща на 12 декември, в която ние можем ще имаме една... тя ще бъде тук от 14 часа, в която ние ще имаме така една визия за това какви приоритети бихме искали да устояваме.